Добър ден, вие сте с следващото издание на изборното студио на Видин Вест с мен Калин Иванов. Ниска избирателна активност бележи днешният изборен ден. Подробности сега от стажант репортера ни Боян Боянов. Здравей! Колко всъщност е избирателната активност? Здравей, Калине! От близо 93 000 души до 10 часа са гласували едва 11 000, което прави 11,02%. Към избирателната активност по общини коментира Павел Петков. Вижте в следващото видео. Значи в Белоградчик активността е 14,31%. В община Бойница 17,65%. Община Брегово 18,68%. Община Грамада 15,29%. Община Димово 15,07%, община Кула 12,04%, община Ново село 16,71%, община Руженци 17% и в община Чупрене 14,80%. Добре. Относно нарушения и жалби, какво успя да разбере всъщност до момента? Прокуратурата до момента работи по 3 досъдебни производства, но до момента отказват подробности и може би по-късно ще се разбере нещо. Тоест съмненията са за купен вот. Точно така. Добре, продължаваме да следим. Следим всичко, очаквам и вашите сигнали на vidinvest.com, gmail.com, както и на телефона, който виждате изписан на екрана. Нашите екипи са на разположение за всякакви сигнали във връзка с изборния ден. Това е за сега. Оставяме ви за малко, когато в следобедния блок на изборното студио при нас ще бъде на докторът по социологически науки, доктор Петко Петков, както и още много гости, които ще коментираме изборите днес. Така че не ни изпускайте. Ще се върнем съвсем скоро.